интуиция, Бог. Способност да се ориентирам в околощъркеловото пространство без сетива. Браво, бе, приятел! Значи ти не си сляпа баба, а екстрасенс. Не знам дали съм сенс, но съм екстра. Бока, моите свръхспособности нещо ми изневеряват. Напоследък вече не съм екстра, а съм само сенс. Как съм доволен, аз как съм доволен. От температурата ли си доволен? Не, и 72 градуса по Целсий! Аз ви наблюдавах, Чоко, и бяхте чудесен, издържахте на огромните натоварвания. Само вие може да ме заместите в първия космически полет за среща с чужда цивилизация. Аз съм болен от заушка и вие ще летите вместо мен. Славата ще бъде ваша. Честито, космонавт Чоко! Космонавт? Слава! Чужда цивилизация! Ще види това штъркелче! Кой е жабока Боко? Пожелавам ти да запишеш най-блестящата страница в звездната летопис на човечеството. Аз съм Чоко от планетата Земя. Поздравявам вашата цивилизация. Клак! А пък аз те поздравявам, Чоко, от името на всички жаби и ти желая приятно прекарване в болницата. Чоко, пожелавам ти да запишеш Аз съм Чоко от планетата Земя. Чоко, пожелавам ти! Колко ли е часът? Сега ракетата трябва да гръмне. Speed calculation. March on track.
Земя. Ура! Първо ще ви дам подаръците. Започвам с най-вкусния малинов сок. Сок ли? Ей, сега един щъркел ще бъде изяден от чужда цивилизация. Не, станала е грешка. Никаква грешка. Това най-по-хубав горящ сок, който ние пили. Благодаря тебе. Не, да ги нямаме такива. Не искам благодарности. Искам да опитате от шоколадовите бомбони тип марципанови. Не, спрете. Край на бомбоните. Предлагам ви портокали направо от дървото. Ако не искаш да бъдеш изяден, трябва да си обираш крушите от тази планета. Ние тебе много благодарен за най-по-вкусни гърмящи ядене. Ние подарява тебе това. Какво ли има в кутията? Сигурно е нещо много интересно. Мое мило орле, аз съм твоя баща, стария галактически железен орел. Квак! Аз не съм орел. Аз съм Боко. Няма значение, детето ми. Сега ще те науча да летиш в междузвездното пространство. Давай, Боко! Давай! Ако имаш късмет, ще останеш вече спътник на тази приятна